хора, аз съм F67 и днес ще играем Clash Royale на компа с и мой приятел, ама той само ще говори в момента. Казва се Алекс. Здравейте. Така да, аз съм се развил до първа арена, имам free chest да се отваря. Да го отворим. О, гоблини. 2 бомбера, това е добре. Още един. 22 голд. ROC1. О, 2 арчерки. Ето това ми е дека, с който играем. Падна ми са принца. Ето тези карти имам само. Хайде, казвайте, ако знаете някакви силни комбинации да си правя с карти. Сега почвам да играем тук. Така. Той е втора лева, аз съм трети. Добре, ще го оставя така. Това ще замъчим тук. Той принцип тук ще му вземе тауър. Арчерките могат да стрелят на високо. Арчерките също са много силна карта. Ще му обставя. Да му отъквам направо главния тауър. Тук. Право. Да. Еми победа, те крал. Какъв чест ли ще ми даде? Еми силва. Аз съм тук в някакъв клан, съм влязал за сега. После като се развива още малко, мога да си направя някой клан, ви да джойвате, ако искате. Тук, сега в този епизод ще се пробвам да се включим на втора арена. Ако ми стигне времето, да. И как ме нагади това? Взех го на 3. Емите тия вземи се убиха. Дай си няма чорките, като да го защитават уж.
рячерки. Нищо. Да се използвам веднъж стрелите. Тук. И че не успех да го оцеля луча. Слабо. Еди едни арчерки. Удрай, Петра, удрай. Браво. Напълно се комбинация. Победа, 3 раунда. Пак Silver Chest. Аз съм 206 джемса, дай да се отворя той. Аз в момента отварям Crown Chest. И арчерки. Те са ми много важни. Спусна и това си. Ох, този е второ ниво. Преди бомба и не успях на време да силна бомбара. Нямам с да го защитя. Сядаш патрони. Какво, Алекс? Да. Какво? Докъде ти върви играта? Не, за сега добре. Имам само победи за сега. Супер. Е, този път като сложи скелета на армията да се включи. Аре, бай. То пак е принца ми умря. Айде, този вече е рип. Айде, рестим пеперони. Рести пепер. Удрите арчерки. Ударихте ги. Към... Удрай, Пека, удрай! Не. Айде, бомба. Ще го удариш веднъж. Браво, бе. Бомберino. Да, Алекс. Добре. Аз не можах да го ударя. Бе, какво направи? Че не видях. Така май аз ще рипна. Не се надявам, че няма. Айде, няма да рипвам, няма да рипвам. Удрай вън, Кирия, удрай! Удрай! Още веднъж. Още само веднъж. Не, веднъж. Браво. Давай. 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 Хайде. Fireball. Fireball. Гадост. Маля, трябва му взема онзи тавър. Гадост, не.